Здравейте, надявам се, че имате добър престой при нас. Бихте ли потвърдили номера на стаята си? Благодаря ви. Сега можете ли да потвърдите номера на резервацията си? Моля, проверете сметката си и ако искате да продължите за онлайн чекаут, не забравяйте да се уверите, че всичко в сметката ви е правилно. Ако сте консумирали мини-бар продукти, моля да ги добавите. Моля, потвърдете дали сметката ви е коректна. Имате ли използван мини-бар? Имате ли нужда от фирмена фактура? Моля, попълнете данните ви на кредитната карта. Плащането ви премина успешно. Благодарим ви, че ни гостувахте. Скоро ще получите имейл с касова бележка. Също така нашето ръководство би се радвало да чуе обратна информация за вашия престой. Бихме се радвали, ако отделите малко време за попълване на въпросника. Мога ли да ви помогна с нещо друго? Благодаря ви и пожелавам прекрасен ден!